утвърдено като понятие. Материята включва вещество и поле, да речем. И затова е по-точното на български тъмно вещество. А тъмното вещество се смята, че в негови сгъстявания, наречени хала от тъмно вещество, както има хала на галактики, те осигуряват първоначалното сгъстяване на видимото вещество, от което възникват галактиките. Така че той служи, така да се каже, за осигуряване на гравитационни ями, които се стичат видимото вещество и после от него възникват галактиките и всички галактики са потопени в такова тъмно вещество. Но къде е концентрирано в в галактиките? Около. Нали, всички купове и свръхкупове от галактики са потопени в такива тъмно вещество, но не празнините си са наистина се смята за празнини. Тоест и там има, но не толкова много. Пак има едромащабната структура, може да се проследи и при тъмно вещество. Нали? Поне това казва теорията и симулациите. Да. Иначе какво стои за тъмното вещество, ще видите до година по космология, че си остава отворен въпрос. Нали, има много опити в различна посока да се обясни от какъв тип е това вещество. Дали е барионно или не барионно, ще говорим по-подробно за това, за да го обясня. А тъмната енергия вече се смята, че е с постоянна и равномерна енергийна плътност. Тоест без значение къде се намирате в Вселената, нейната плътност е и постоянна, което е много парадоксално. Там има още по-големи проблеми, теоретично това да се обясни. Какво стои за тъмната енергия? Защото всяко вещество, което познаваме, лъчение, ако се раздува Вселената, би трябвало да се променя и плътността. Обаче тъмната енергия в рамките на космологичната теория е такава, че не си променя. И това вече е доста парадоксално. Физически да си го представя. И тук има проблеми, които ще маркирам в другия курс. Аз само последно да попитам, защото съм чел, аз това коментирахме това, за отрицателна енергия на Хокинг в една негова книга. За положителна и отрицателна енергия. Да, тъмната енергия смята, че има отрицателна енергия. Това е без синоними. Смисъл на това е, че тя трябва да допринася за разширението на Вселената. Което и да има положителна плътност, това е сила, която действа в обратна посока на разширение на Вселената. Отрицателно означава агент, неизвестен за сега като физика, който допринася за разширяване. Това значи отрицателна енергия. Това означава отрицателна енергийна плътност. Всъщност ние ще коментираме и в рамките на този курс по-нататък, че налягането, което това е знак за размерност, което е сила върху площ. Това е ро, нали? Ро е плътността. Налягането е сила върху площ, по дефиниция. Тоест, по единици Нютон на квадратен метър, а самия Нютон е производна единица. Нютон е маса по ускорение. Нали така? Значи килограм по метър на секунда на квадрат. Това е Нютон. И като го разделите на площ, което е метър на квадрат, сега трябва да съобразим енергията какво е. Енергията е съразмерно с сила по разстояние. Тоест, ако това е сила, това е сила. Като го умножите още веднъж по нещо по разстояние, ще стане енергия. Ама за да запазим това, трябва и от тук да умножим. Аз го сбих тук накрая. И става килограм по метър на квадрат на секунда на квадрат, което е съразмерност на енергия.
отдолу имате метър на трета. Значи налягането е съразмерност на плътност на енергията. Енергия на единица обем. Преведено в тези единици, какво значи, че тъмната енергия има отрицателна енергийна плътност? Това е все едно отрицателно налягане, което действа в посока раздуване на Вселената. Ако е положително, ще действа заедно с другите сили, които действат като гравитация. Тогава, ако е положително, ще работи заедно с гравитацията за свиване. Отрицателна плътност на енергията означава отрицателно налягане, насочено в обратна на гравитацията посока. Това е смисъл на знака минус. Добре. Това ще всеки път топника. Само в тая не знам кой не си е свършил работата. Затова и сменям слайдовете с изолатор. Да, аз се чудих, че защо. Всеки път ме хваща ток. Не знам. Примерно в моите стаи, като си го включа, не ме хваща. Така ли? Да, не знам тук нещо, дали... Някакво заземяване. Нещо заземяване, някакво не е направено добре. Тук хем цялата инсталация ще се сменяха. Не, тези щекерите не се сменят. Тоест, контактите. Така. Щекера на немски, нали? Да, тук се личи с коя страна сме били интегрирани икономически и научно до комунистическия период. Главно с Германия, защото старите, особено в електротехниката и в машините, пълно с немцизм. Нали, примерно в дърводелското. Има банци, штрайхмус, циркуляр и така нататък. В електротехниката има щекер, има фасунга, който на немски е фасунг просто, значи захваща и така нататък. Всичко е немски произход. Така. На холандския стекер. На холандския стекер? Да. Те са някакъв странен език от моя гледна точка, защото аз от немска гимназия съм завършил. Впоследствие вече учих английски и холандски някакъв странен точно по средата между немски и английски. Някой моменти звучи като немски, други като английски. Да, наистина, аз съм учил холандски също. И затова холандците много добре говорят английски. Те там си говорят. Понякога между тях ще говорят английски, да. Не можеш да разбереш някой път дали са холандци толкова. Да. То в Амстердам те си говорят всички на английски там. Да. Както каза един колега, който не владее толкова добре английски, ходи в Холандия на екскурзия. И вика, засрамих се, вика, защото дори вика бензинджията, който зарежда колата на бензиностанцията, говори прекрасен английски. Така са. Аз в Норвегия съм бил в Холандия никога, но... В Норвегия съм си говорил с комбайнер за рок групи и той знае повече от мен. Добре. Сега, след като видяхме общо астрофизиката, по-добре, да видим какви са обектите. Тоест, може да видим космоса в различни диапазони и естествено тук трябва да вкараме вече и някои понятия да уточним, които ни трябват. Някои от които са ви познати, други ще видим в тяхната дефиниция, защото те са език, с който борави. И това са всъщност основни понятия от теорията на лъчението. Radiative astrophysics, за да може да говорим специализирано по темите. И теорията на лъчението има два основни източника на светлина. Точков и площен обект. Като простия точков, една точка на разстояние R от нас, която свети. Ние сме тук, наблюдателя. Линията, която свързва точковия обект с нас, е лъчно зрение. Това в оптиката, го знаете вече. И съответно има две величини, които характеризират с излъчването на самия точков източник, които традиционно се наричат интензитет и поток.
английски intensity и luminous flux понякога, да се уточни, че е поток светлина. Интензитета е енергията, излъчена за единица време в единица пространствен ъгъл, т.е. тук само число е голямо значение, трябва да го поправя, за да ги го еднаква. Значи някакъв пространствен ъгъл, който съдържа лъча на зрение, така енергия е излъчена за единица време, това се бележи си голямо. И връзката с потока е проста, потока е разделен на пространствения ъгъл и интензитета, т.е. потока от точков източник е просто енергия за единица време. С единица размерността на мощност на източника. И в системата си, може би по оптика сте ги споменавали тия единици, кандела, стандартна свещ и лумен за поток. И сега, значи тези си характеризират излъчването на самия източник. Като вкараме детекцията вече, регистрирането на потока, трябва да дадем някаква площадка при самия наблюдател, върху която е осветена. И това, което измерваме на тая площадка, е потока от източника, разделен на нейната площ S. И това се нарича осветеност. Иллюминанс. Най-простият всекидневен пример, каква осветеност ни е нужна, за да четем. Някакъв поток трябва да имаме достатъчен, така че тая площ, като осветим, да можем да четем. Тук простата аритметика показва, че осветеността е пропорционална на интензитета и обратно пропорционална на квадрата на разстоянието. Ясно защо, колкото по-голямо разстояние сте от този източник, той се разпределя неговата интензитет върху по-голяма площ и намалява обратно пропорционално на квадрата на разстоянието и тази единица в системата си е лукс. Лумен на квадратен метър. Това е в идеалния случай, ако площадката е перпендикулярна на лъча на зрение. И примерно в телескопите, всякакви такива оптични прибори, обикновено тази площ, плоскост, да речем фокалната плоскост, може и да не е фокалната, но винаги е подбрана перпендикулярна на оптичната ос. И ако лъча на зрение идва, да речем, от безкрайност или успореден на оптичната ос, и площадката е перпендикулярна. Но не винаги имаме този лукс, например. Ние сме на земната повърхност и имаме обект на някаква височина над хоризонта. Ако е в зенита, тогава сме в този случай. Лъча на зрение е перпендикулярно на площадката, но обекта може да не е в зенита. Има някакъв ъгъл между лъча на зрение и нормалната към площадката, т.е. перпендикулярната ние вектор към нея. Ето тази червена площ е сприм. Значи в общия случай трябва да се вкара един косинусов фактор тук, който измерва под какъв ъгъл тая площадка е обърната спрямо лъча на зрение. Ако тя е почти ребром, тогава нищо няма да измерим. Пространственият ъгъл си е същия, обаче площадката може да е много различна. Ако е обърната така, никакъв поток не минава през нея. Така че в общия случай тук трябва да има и косинусов фактор. Как е ориентирана площадката спрямо лъча на зрението. Сега в астрофизиката по ред причини във всички други области на физиката се предпочита система Си. Тя така е въведена, международна система от единици. Но в астрофизиката по ред причини се предпочита CGS, т.е. не килограм, не метър килограм секунда, а сантиметър грам секунда. То това значи сантиметър грам секунд. Ред причини си няма да ги коментирам сега, но много по-удобни в единиците в тази система за астрофизичната теория и изследвания. И съответно, ако в Си тук имаме примерно ват на стерадиан, ват
ват на квадратен метър. Единицата за енергия в системата CGS се нарича ERG. Тук ще го сложа при пасеците. И един ERG, много малка единица, това е 10⁻⁷ джаул, която е основно единицата за енергия в си. Така че вместо ват, който е джаул на секунда, имате ерг на секунда, на стерадиан, нали, което вече вкарва зависи от пространството. Потока е ерг на секунда и съответно светимостта ерг на секунда на квадратен сантиметр. Ами какво правим, когато имаме множество точкови източници? Нали, естествено за астрономията точковите източници са много важни, защото голяма част от астрономичните източници са точкови поради големите разстояния. Но може да имаме много точкови източници, с които са горе-долу на едно и също разстояние от нас, както са звездните купове. Тоест разстоянията между тях може да са не малки, но много по-малки в сравнение с разстоянието ни до целия куп. Тоест може да пренебрегнем първо приближение, че те са все пак на различни разстояния до нас и да работим просто с разстояние до звездния куп. В такъв случай трябва да сумираме този знак за сума, да сумираме интензитета на всичките тези източници и да го разделим на квадрата на разстоянието, за да видим каква осветеност създава такава съвкупност от точкови източници, както са куповете. Както да речем този разсеян куп. Това е с точковите източници. Но в някои случаи имаме площни източници, които не може да разделим на точкови. Било звезден диск, слънчевия диск, било галактики. Достатъчно далечни галактики не можем да регистрираме отделни звезди, виждаме просто някакво петно с някаква яркост и по-точно повърхностна яркост, както се нарича. Това е основна величина, която характеризира такива площни източници. Ето тук с някаква малка излъчваща площадка, D сигма, елементарна малка площадка, която излъчва. Това ни е лъча на зрение. Ето е нашата площадка S голямо, върху която регистрираме излъчването на този площен източник. И естествено ето го този ъгъл, който вече го въведахме, който характеризира как нашата площадка е наклонена спрямо лъча на зрение, дали перпендикулярно или под някакъв по-малък ъгъл. Но освен това има и значение и как е ориентирана самата излъчваща площадка спрямо нас. Тоест този ъгъл тук е ваш. Ако имате две площадки, които и двете са ребро, нищо няма да регистрирате. Нали? Ако най-много ще регистрирате, ако и двете са перпендикулярни на лъча на зрение. Може тази да е перпендикулярна, тази да е ребро, така че това, което ще регистрирате, зависи и от тази ориентация, и от тази нещо. Нашата площадка всъщност, примерно, ако сме на зедната повърхност, това ще смята на каква географска ширина сме? Не, каква височина над хоризонта има обект. Ако обектът е под хоризонта, нищо няма да регистрирате. Ако е на самия хоризонт, някаква минимална... Какво зенитно отстояние? Това всъщност точно така. Това всъщност сини съответства на зенитно отстояние. В зенита е максимално, защото е перпендикулярно. Тогава ще бъде равно, Колкото по-голямо е зенитното отстояние, толкова по-слаба е светлостта. А има значение и как е ориентирана самата излъчваща площадка тук. Примерно, ако това е площадка от повърхността на Слънцето, ето ви е била този ъгъл тук. Да речем, това е повърхността на Слънцето, ние сме тук. Максимална осветеност ще получим от площадка, която е в центъра на Слънчевия диск. Тя има максимален принос,
защото нейната нормала е колинеарна на това разстояние. Колко повече гледате далеч от центъра на Слънчевия диск, тази нормала вече сключва някакъв ъгъл. По-голям е граничният случай от ръба на Слънчевия диск. Ето го лъча на зрение, ние все сме си тук, нали, към Земята. И тук вече имате перпендикулярно. Тоест, това е граничният случай, когато въобще нещо може да регистрира. Това е този ъгъл тук. Ръба на Слънцето може да погледнеш към самото центъра, вече много се увеличава. Да. Това е допълнителен феномен, който също ще го коментираме. Чисто геометричният фактор е този. Да. Има и физически обаче, за който ще стане много по-нататък. Значи този повърхностна яркост, тя се определя като потока от единица излъчваща площ в единица пространствен ъгъл, тук лъча на зрение, и има и този фактор косинусител, тази ориентация. Но в общия случай самата повърхностна яркост, brightness, то там, с това с би се бележи, зависи от ъгъла и физически. Това е чисто геометричният фактор, как е ориентиране. Но има и физически фактор. От какъв характер е това излъчване? Дали то е едно и също във всички направления? Не е задължително. Екстремният случай е просто огледало, то си има привилегировано на отражение и това е, нали? Има и такива повърхности, чисто физически. Зависи каква е физиката на това. Такива повърхности, които имат една и съща повърхностна яркост и съответно интензитет, това е вече връзката между интензитет и повърхностна яркост. Повърхностна яркост по площа сигма, тук, по този косинус тита, който отразява ориентация. Такива повърхности, при които без значение, но откъде го мерите, излучват еднакъв интензитет, се наричат ортотропни. Или на физически език казвам, с изотропно поле на лъчението. Значи, във всички посоки излучват един и същи. Една и съща енергия за единица време. Ако дам пример пак с отразяващи повърхности, т.е. не със собствена светлина, по разни бизнес семинари, които са добре спонсорирани, имате ли екрани, такива за проекция, обаче не бели. От една сивкава материя, горе-долу някакъв такъв цвят металически, която е леко грапава, някакви модерни материали, пластмасови някакви, доколкото знам аз. Те са много близки до ортотропна повърхност, т.е. без значение в коя част на залата стои зрителя, вижда с еднаква яркост презентацията. Нали, няма отблясъци, както е примерно, това е с много повече отблясъци, това е далеч от ортотропно, но тези са ги докаросали, така че при голяма презентация, където и да стоиш, виждаш с еднакво качество. Вече повърхности, които излучват със собствена светлина, основен, идеалният пример за такова е абсолютното черно тяло, за което ще говорим по-нататък. Основен модел в астрофизиката и звездите в първо приближение излучват като абсолютно черно. Значи той има такова изотропно поле на лъчение. Във всички посоки излъчва еднаква енергия за единица време и от единица площ. Значи, ако нямаме такава физическа зависимост при ортотропни повърхности, т.е. постоянна повърхностна яркост, тогава интензитета, който мерим, си зависи само единствено от ориентацията. Защото другия физическия фактор не съществува, остава геометричен. И сега тук съжалявам за интегралите, не се притеснявайте, не е необходимо тези, които са от вас са далеч от математиката, това да помнят естествено. Горе-долу все пак да илюстрирам, коментирам, разбира се, смисъла на тия величини. Значи, ако в теорията на звездните вече атмосфери и модели, повърхностната яркост, тъй като там по дефиниция се работи с излъчващи площи, да речем слой от звезда, или слой в облак,
Там по принцип се работи не с точков източник, ами с източник с някаква площ. И затова там повърхностната яркост се нарича просто интензитет, както при площните, при точковите източници. Това е малко объркващо, защото същата дума. Но интензитет значи включва и от единица площ. Не само за единица време. В общия случай този интензитет зависи физически от ориентацията. Това N тук с векторче означава посоката на този. На този нормален вектор тук. За да се работи с някаква усреднена величина, среден интензитет, това значи по всички направления интегрирате интензитета, делите го на целия пространствен ъгъл, значи пространствен ъгъл, който съответства на цялото пространство, е 4π. Значи трябва за да работите с среден интензитет, сумирате по всички направления интензитета, делите на 4π и получавате някаква средна стойност. Това е среден интензитет. След това имате друга величина, е плътност на лъчението. Това, което преди малко говорихме, това е плътност на енергията на това лъчение, което е близко като това, само че тук е разделено на скоростта на светлината, няма 4π. Това е енергията, която се съдържа в цилиндърче по лъча на зрение с основа някаква малка площ, d сигма, и с височина разстоянието, което светлината изминава за единица време. А това е естествено скоростта на светлината по това малко време. dt. Тази площ като вземете и разделяте на... Тя е знаменателя, на който разделяте енергията на лъчението. Това е смисъл на плътност на лъчението. Значи по лъча на зрение в такова елементарно цилиндърче, каква енергия носи това лъчение. И се бележи су малко. А поток на лъчението вече е мярка за това колко лъчение регистрираме ние спрямо наблюдател, който се намира от другата страна на полусферата. Ако тази излъчваща площ е тук, с някаква нормална, ние сме тук. И ето го този ъгъл тита, който описва ориентацията на обекта. В полусферата, която ни съдържа нас, като наблюдатели, тита се мени от 90 градуса, π върху 2 до 0. 0, когато е в зенита, обекта, и 90, когато е в хоризонта. В другата полусфера, която не ни съдържа нас, тита се мени между π върху 2 и π. Тоест от 90 до 180 градуса. Това е в радиан. Целият този поток с фактор косинус тита, който отчита тази ориентация, е все едно разликата между енергията, излъчена в тази полусфера и тази. Ако площадката е такава изотропна, т.е. излъчва еднакво от всички направления, потока тук при нея ще е 0. Защото тя колкото излъчва в тази полусфера, ще излъчва в другата. Но за отдалечен наблюдател е важно излъчването само в едната полусфера, която се държа него. Другото е под неговия хоризонт, така да се каже. Това е типично за нас, когато наблюдаваме, да речем, звездите. Нас ни интересува тогава само от това до пи върху 2. Това, което преди малко очертахме за Слънцето. Тия площадки низу интересуват. А в другата посока, колко ни би означавало с колко ние осветяваме Слънцето.
светлина. Колкото и да го осветяваме, все едно. Това може да го пренебрегнем, става ток, колко ни осветява. Това е поток. И накрая налягането на лъчението. Вижте, затова съм оставил формулите, може човек да направи бърза съпоставка. То е същото като плътността на лъчението, но има още един фактор косинус квадрат. Но като размерност е същото. Значи налягането е плътност на енергията. Енергия на единица обем. Всъщност това се вижда тук и при тези форми. Тази връзка е много важна. Ще я коментираме както при веществото, така и при лъчението, при основните модели, които се използват в астрофизика. Идеала, той сумира налягането на един лъч. Как така квант на такива цилиндри в смисъл разделя се? Не, тук по полусфера, по всички направления. По всички направления сумира наляганията. Но с фактор косинус квадратните. Тоест пак тук се залагат в тези ориентации. Нали, най-общо казваме, да не влизаме. Точно се определя един ъгъл и аз се го представя като един лъч, който е определен ъгъл, като сумира. Да, но този ъгъл се мени с полусферата, значи с направление. Това е него. Тези ъгли са тук 0, 10 градуса, 20 градуса, 30 градуса, така сумирате по цялата сфера. И това е вече се нарича налягане на лъчение. Трудно е да го се даде как така има налягане на лъчение. Сега ще ви кажа, нали, да си няма маса. Да, няма маса, обаче има импулс. Фотона няма маса, но има импулс. Ето е енергията на фотона, която е честота по константата на Планк. Фотона има обаче импулс. И този импулс, когато го предаде на частица, това е равносилно на оказване на налягане. По закон за запазване на импулс, както е при топки, които се ударят. Фотона не е топка с маса, обаче има импулс. Да, може да бъде електрон, като удари така. Примерно, да. И тази енергия отчасти може да се превърне в енергия на кинетична енергия. Енергия на движението. Така че парадоксално, въпреки че фотона няма маса, има импулс обаче. И това е вече налягане на лъчението. При някои звезди, горещите, то има голямо значение, ще говорим по-нататък, че там при звезди над определена температура и размер, т.е. с различни над определена граница на плътност и над определена граница на температура и под определена граница на плътност, т.е. размери на звездата, налягането на лъчението става по-важно с по-голям принос от газовото налягане. И това определя неустойчивостта на пулсарите, аз се стига вече тая картинка с пулсарите на тези масивните звезди, и издухване, големи загуби на маса от тия звезди, тъкмо поради налягането на лъчението, защото иначе имат мощно поле на лъчение и е неустойчиво. Сега, това е вече електромагнитния спектър. Тук, за да видим какъв е обхвата на нашите наблюдения. Това е в единица честоти. Реално в тези единици не са удобни във всички други области на спектъра, освен в радиодиапазон, където работим с мегахерци, гигахерци, тук вече в микровълните и другите единици виждате тук във видимия диапазон 10 на 15, 10 на 16 на 18 не е удобно такива големи единици. И затова в астрофизиката с честоти се работи само в радиодиапазона, а иначе се предпочита дължина на вълната. Връзката е обратно пропорционална тук с константата H на Планк и скоростта на светлината. В дължини на вълните, ето ги тук, дадено горе-долу като порядъци, от метри и сантиметри до милиметри в радиодиапазона, по-нататък микровълни, така нататък намалява дължината на вълната. Във видимия диапазон и в ултравиолетовия
най-често се работи с една извънсистемна единица, много предпочитана в астрономията, ангстрион, която е 10 на минус 10 метра или 0,1 нанометра. И про тази връзка между енергията на фотона и дължината на вълната може лесно да се пресметне енергията на фотона от дължината на вълната и обратно, чрез тази формула, тук се превърнат константите в съответните числа, близо 12400, а тук пък още една извънсистемна единица, но много използвана в атомната физика и тук в астрофизиката, електрон волт, което означава енергията необходима на един електрон да преодолее потенциална разлика от 1 волт. Затова е с такова малко странно име. Електронните колети ги измерват в такива? Да, въобще при високите енергии на частици се предпочитат производни на електронволта, мегаелектронволта, гигаелектронволта и така нататък. Тя е удобна единица, затова, въпреки че е извънсистемна, иначе тя е много малка в единици C и CDS. Това е в C е 1,6 приблизително. Тук има още. По 10 на минус 19 степен джаула, вижте колко малка единица. Или 1,6 по 10 на минус 12 R. Защото казахме вече, че 10 на минус 7 джаула. Тоест това е много малка единица, но удобна за частици и за фотони с по-висока енергия. И тук виждате също и нагоре-долу на каква температура съответства излъчването в максимум. Тоест, ако едно тяло излъчва максимално на тази или тази честота, каква температура има то? И с важното уточнение, че това е на абсолютни черни тела. Още не сме въвели модела, но най-общо това е така нареченото топлинно излъчване. Тоест основен принос има нагряването на тялото. Така си, на този етап така да го кажа. Ще видим вече, после по-подробно ще го въведем. И виждате, че в радиовълните това са много студени тела. Много студени, нещо близки до абсолютната нула. В инфрачервения диапазон вече десетки, стотици келвини. Във видимия диапазон хиляди до десетина хиляди келвина. И след това вече отиваме към милиони, десетки милиони и така нататък. Такива високи температури имаме в центъра на звездите. И много рядко можем да наблюдаваме пряко в космоса обект на такива температури. Тоест, ако видихме обект с излъчваш максимално в ултравиолета, особено в рентгена и в гама диапазона, това не е вече топлинно излъчване, т.е. някакъв друг механизъм. А това се дължи заради ниската енергийност на електромагнитния спектър, ниската температура заради ниската енергия на дължината на вълната в спектър. Да, това е в обратна връзка. Значи, колкото е по-слабо нагрято тялото, толкова по-максимума му е към по-малки дължини на вълните. Това ще видим защо. При абсолютно черното тяло има строга зависимост, наречена закон на Вин. Но тук просто правим на началото преглед. А иначе, ето това е пример за някакви нетоплинни, генерация на нетоплинно излъчване. Тоест не е заради нагряването на плътно тяло. Сблъсък, наречен на космически лъчи с други частици. Тоест високоенергийна частица сблъсква с други, генерират се други частици и част от енергията се излъчва като електромагнитна енергия. Като фотони. Анихилация на частици с високи енергии.
знаци. С различни знаци, Да. античастици по всички Да. показатели. Да. Резултатът е излъчване на фотони. На енергията не се губи, разбира се. Да. Превръща се в енергия. Както Хокинг казва, ако срещнете своето анти-аз, не се здрависвайте с него. Точно така. Пазете се. Без контакт. Друг тип лъчение, при което се генерира друг пример за генериране на енергия, която не е топлинна, е така нареченото спирачно лъчение, ускорение на заредени частици, преминаващи близо до атом или до йон, да речем електрони. Те си променят траекторията, забавят се и остатъка от енергията се излучва като електромагнитно лъчение. Има и обратен. Той не е обратен на този, но обратен в смисъл, че може да се печели енергия за сметка на частици от средата, така наречения обратен Комптън ефект. Ето тук фотон с малка енергия взаимодейства с електрон и, така да се каже, взема част от енергията, но после се произлучва друг фотон с по-висока енергия, да речем в рентгеновия диапазон. И това е типичен механизъм точно за генериране на такива високо енергийни лъчения. Просто няколко примера. Електронът бавно по-възпроизводство в случая, така? В случая даже свободен електрон беше това. Може и върху свободния електрон. Ако е свързан с атом, разбира се, тогава ще падне на по-ниско. И третия, на който не обърнахме преди малко внимание, най-горния ред, тук, просто с цветова гама, пропускливост на атмосферата спрямо електромагнитното излъчване. Много важно за наземни наблюдения. Ние сме на повърхността на Земята, над нас има атмосфера. Какво ни дава тя да видим от небето? Отговорът е много малко. Виждате, тук има само два бели участъка с лайк белязани и S. В радиодиапазона и в оптичния диапазон. Видимия, който е между 3900 и 7600 ангстриона. Това е който нашето око може да види. Той съвпада с тази пропускливост на атмосферата. Тук и радиодиапазон. Всичко друго се поглъща с една или друга степен. И в каква именно? Ето тук по-подробна диаграма. Спектър, дължина на вълната и височина на атмосферата. И това са криви, съответстващи на пропускане на една втора от потока, падащия, на една десета едва и на една стота. Тоест вече като сме тук под една втора имаме сериозно поглъщане на атмосферата. И виждате, това са двата прозореца, така наречени на атмосферата, радиопрозорец и оптичен прозорец, при които всичко се пропуска де-факто до повърхността на Земята. В другите диапазони има някакви височини, над които вече можем да кажем да провеждаме такива наблюдения. В рентгеновия и гама диапазона, да речем от 20-30 км нагоре. Затова би било опасно ние самите да се вдигнем на тях, се използват вече космически телескопи или балони, също стратосферни. Първите наблюдения в далечния ултравиолет са проведени с балони, издигнати над такива височини, на които има монтиран телескоп. И той наблюдава. Значи виждате, тук на 20-30 км вече имахме сериозно поглъщане в гама и рентгеновия диапазон и слава Богу, защото ако го няма този щит, ще се изпарим от това лъчение, което идва в космоса. Най-големи височини са при далечния ултравиолетов диапазон и това е знаменития озон. Озоновия слой, тук е основен фактор на поглъщане. В близкия ултравиолет вече отчасти се пропуска и това го знаят всички любители на високата планина, че тя е доста по-опасна, отколкото дълго човек да се пече на плажа, защото
този слой става вече критично важен колко слой има над нас и на планина, ако не се мажете, може да получите спокойно, но доста здраво изгаряне. Летни дни, ако дълго време човек ходи, така че близки ултравиолет вече е опасен. А в инфрачервената област имаме вече малко поглъщане на над, зависи тук точно къде наблюдаваме, от 10 на километра нагоре, защото тук основните агенти на поглъщане са водата и въглеродният двуокис, те са съсредоточени особено в облаците. Плътните облаци са до около 10 км височина. Така че тук поглъщането е на малки височини. И ако искаме да наблюдаваме тези области, трябва да достигнем тези височини. Ето една таблица вече да въведа отделните диапазони на излъчване, така както е конвенцията в астрономията. И това се определя от агентите на поглъщане. Тези числа не са фиксирани по един и същи начин в различните области на физиката, но от гледна точка на астрономията са възприяти така, защото съответстват на някакви агенти на поглъщане и на възможностите на нашето око. Видимият е най-ясен, защото той точно не фиксира границите, в които виждаме ние. 3900 до 7600 ангстрома. Енергии виждате, в термини на енергия на светлинния квант е няколко електронволта. Това са тая светлина, която ние виждаме, пропуска се от атмосферата. За гама лъчи се разбира всичко под 1/10 от ангстрома. Тук агенти на поглъщане са най-разпространените молекули в атмосферата на Земята, азотите и фосфор. Рентгена се дели на две части. Твърд рентген, hard X-rays и soft X-rays, мек рентген. Виждате, така доста груби граници са дадени. 10 от ангстрома и няколко до стотина ангстрома. Тук вече и молекулите на кислорода поглъщат, както и азота и кислорода в атомен вид. Съответно, ултравиолета се дели на, пак според поглъщането, на далече до ултравиолет, който се поглъща от озона, от 100 до 2000 ангстрома. Виждате тук от няколко до над 100 електронволта. И близък ултравиолет, значи far ultraviolet и near ultraviolet. Тук е вече близко до видимия диапазон. А пък инфрачервения диапазон се дели на три части. Близък, near инфраред, нали, близките са близки до, близък в смисъл до оптични. Среден, mid инфраред и далечен, far инфраред, като тук близкия е и такъв инфрачервен диапазон, в който има отделни ивици на пропускане дори до самата земна повърхност. Ако сте чували за, сигурно някои от вас са чували за известния каталог на инфрачервени обекти, TUMAS, съкращението от 2 Micron All Sky Survey, обзор на небето на 2 микрона дължина на вълната. Това е една от дължините на вълните, на които и в инфрачервения диапазон можем да наблюдаваме от Земята. Значи в този инфрачервен диапазон има отделни ивици само, които са и от Земята може да наблюдаваме. Виждате до 5 микрона. Средния, тук не са точно фиксирани границите, от 5 до няколко десетки микрона и далечния ултравиолетов инфрачервен до около 350 микрона. Радио е всичко над 1 мм, а тук има един междинен диапазон, който понякога се отделя като... Някои го смятат за част от инфрачервения, други го специално име му дават суд милиметров, както подсказва името, участие от милиметър. Това е преход от инфрачервения към
радиодиапазона. И ето, това е още веднъж показано същата диаграма, но по-картинно. В оптичния в радиопрозорец може да наблюдаваме с телескопи от земната повърхност. За инфрачервения ще ги свършат работа и самолети. И една от мисиите, която доскоро функционираше, беше тъкмо такава, наречена София. Точно като нашата столица, но съкръщението е от Stratospheric Observatory for Infrared Astronomy. И тя беше един пенсиониран джамбоджет, използван там колко години в гражданската авиация. Изрязана е част от корпуса, направен люк, който се отваря, вътре монтиран телескоп и в съседното помещение стои наблюдатели, които коригират или обработват данните от този телескоп. И този джамбоджета прави тигели, както се казва, някакъв маршрут има над Тихия океан, като работеше по-голямата част от годината, работеше в Северното полукълбо, база в Калифорния и малка част от времето в Южното полукълбо в Нова Зеландия. С тази мисия бяха направени доста изследвания в този инфрачервен диапазон. Като мисията беше 3/4 американска и 1/4 немска. И немските колеги в Кьон, с някои от които се познавам, лично да работиха с тази мисия, но в един момент някакси американците позагубили интерес и мисията свърши. Тоест, основното да речем за области на звездообразуване, защото те се наблюдават близката инфрачервена област. Всъщност остатъка от презентацията е свързана с такива различни, какво може да наблюдаваме, няма да стигне времето, ще остане за следващия път. Но, примерно, галактики могат да се наблюдават, които имат излъчване в инфрачервената област, междузвездни облаци, планети, обекти от Слънчевата система, които поради голямото разстояние от Слънцето, основното им излъчване е в инфрачервената област. И така нататък. Много обекти могат да се наблюдават тук. Много ефтина мисия в сравнение с космическите телескопи. Това е самолет, в крайна сметка. Зареждате го и той си минава определен маршрут и в зависимост на къде лети, там под някакъв ъгъл обърнат телескопа. Може да... Чандра беше телескопа в инфра? Чандра е в ето. Да. Той е в Френгера, да. В тези вече области не може да минем. В най-добрия случай с стратосферен балон, както казах тук, който може да се издигне на тук, но на практика във всички други области ни трябват космически телескопи, да се издигнем достатъчно на съответните слоеве в атмосферата, направо даже в открития космос. И вече тук има огромно, аз имам отделна презентация за някои от тези мисии, няма да ви стигне сигурно времето. Ще ви дам. Там съм обобщил малко информация. Тя е чисто информативна. Можем да си спестим време за по-важните теоретични въпроси. Това просто да си го прегледате. Но тук вече за останалите области ни трябват космически телескопи. Тъй като вече е почти 6 без 5, няма да стигне времето да мина набързо. Имате някакви въпроси и другото ще го продължим следващия път. Ще направим просто някои типични обекти в различните диапазони. Това е остатък от презентацията и след това вече преминем към теорията, защото в този курс има повече. Някаква препоръчителна литература. Базисна теория. Някаква препоръчителна. Това е добър въпрос. Може и на английски. Да, на английски има страшно много. Има много широк спектър от съвсем популярно до средно популярно,
Basic College Level, не знам как се води там на английски. Да. Ами, ще погледна и следващия път ще ви кажа. Аз съм си, на компютъра съм си складирал няколко книги от различен тип на... Но трябва да погледна малко да ви... И аз сега мога да си свалям. Да. Имаше една известна Z Library и те бяха забранени, но сега пак е. Не искам, докато не се знае кога пак ще затворят. Ако сте Linux потребител, няма проблем. Тя си работеше дори по време на затварянето. Трябва да се инсталира един браузър, наречен Tor. Знам, да, че Да, и като се инсталира този браузър, но под Linux системи, за Windows не съм сигурен дали работи, но понеже аз на Linux работя, това е основа за наука. Тя е по-добра система, колкото знам. За наука е много по-добра от Windows, значи, поне за нашите, за природните науки, защото в нея е интегрирано компилатори, ако човек си пише програми, Python, лесно работи отдалечен достъп с други машини. Страшно много неща, всичко си е там. Компилатор на LaTeX, основен език, среда за писане на научни статии и така нататък, така нататък. Да не говорим, че всичко е безплатно там, това е отворен софтуер. Така че, ако човек свикне на Linux, вече да прави за Windows. Аз Windows на практика не ползвам. Тук само трябва да подписваш на разни документи в факултета. Тогава, но много по-добра е. А за наука, пак ви казвам, там всичко си е интегрирано и различни езици и така нататък. Така че там, ако човек си инсталира Tor, няма проблем. Беше си достъпна за това. Но ще потърся и ще ви кажа нещо. Не, аз ще продължа. Аз имам доста книги. Да. После физика, астрономия. Да. Аз по физика не съм